концепция ясна няма. Аз не иска да покажа това, с което съм се занимавал последните месеци, година, две, три, така. В интерес, наистина, оригиналната ми идея, т.е. първоначалната ми идея беше да... плаката, пиара, всичкото да е такова фешенски фотография, еди кой си, кой еди кой си, и всъщност вътре да са само стрите и просици, и бабички, и идиотци, и така, така, което всъщност това, което не се снимам. Този ми начин на снимане на мене ми създава голем проблем, защото аз не съм креативен, аз не мога да измисля нещо да го снимам. Аз мога да снимам това, което виждам. Както казва Питър Линдберг, примерно, той е по същия начин. Тук имам фотографии, които могат от нулата да създадат нещо и да вземат някаква модел, каквато идея, да трансформират нещо, каквото идея, да ще съм. Аз не мога така. Така, затова много внимателно се събирам моделите, защото трябва да са точно това, което виждам в тях. Започнах да се занимавам с фотография, защото това ми беше интересно. Бяха интересни хората и лицата им. Аз почти нямам кадър без човек в него. Пейзажи са пролени два пъти да снимам. Не, моето нещо не ми се получава. Не ми се катерят пролени в 4 сутринта, че да правя това. И също, да, аз затова и до днеш много обичам да снимам лична фотография, когато мога. Защото това е много реално и истинско. Всъщност това са нещата от живота. Обаче, никой не обръща внимание на тия неща и това са, в повечето случаи това са хора, моменти и ситуации, които никой не забелязва. В смисъл, инстинктивната реакция на всеки един нормален вкъвищо човек в Западна Европа и изобщо в Европа, като види някакъв такъв човек да приближава за милостта и нещо такова, да се обърна глупостта. Някаква така реакция. Моята също, аз не казвам, че съм някакъв филантроп, но много категорица нещо. Аз просто регистрирам, взимам отношение, не коментирам. Просто това е нещо, което ми харесва да регистрирам. Долу не са само процеси в изложбата, не са само такива драматични тежки кадри, даже те не са особено много. Половината от стрит кадрите са само такива ситуации, неща, моменти в живота, които се случват, които е decisive moment. В 11-то е пиян човек, източна сред Мегдани, само пияници се разхождат. И се говори нещо, когато се повтарям, аз съм далеч, аз не съм с дълъг обектив с 200 мм и не го чух изобщо по-добре. Но виждах, че плаче, бърз се научи и говори нещо. Направих му няколко кадъра, след това се приближих и го чух какво всъщност казва. Той повтаряше момчето, добре, момчето, добре, да се бърши с него. И тогава пристава да го снима с нас. И се почувствах гадно. Няколко пъти ми се случва така, се чувствам гадно и после се чува. Аджиба тия снимки, дали е морално окей да ги използвам, дали е окей да изобщо да ги имам и така нататък. Също после стана по-кълтител, защото тогава се почувствах по-кълтител. После той продължаваше да плача. Другите фотографии бяха видяли, че аз снимам нещо интересно. Не използваха някакъв човек, заобиколиха го, почнаха да го снимат. Беше малко като да се от Discovery Channel от нашия джиограф, който ще бъде. Той после мисля, че да, заведе ни в къщата си, покажа на кучето на сина си, снимки на сина си. Беше толкова пиян, че обърка един от едното черт, там го обърка за сина си. Ти си моето момче, не знам си какво. И някакви такива неща. В крайна сметка аз се почувствах адски гадно за цялото това нещо. И дълго време се чуя какво това с тези снимки. Нещата звучи малко претенциозно, всъщност. Не, като да го казвам, звучи адски тъпо. Но точно така се почувствах. Аз не случайно те питам за това, защото в крайна сметка това е една дилема, която непрекъснато стои. Аз самия също се упражнявам с улична фотография. И много е трудно да намериш границата, в която да оставиш личното пространство на човека, ако щеш личното му достоинство. Понякога нещата не са такива, каквито изглеждат. Да. Ти се приближаваш към пияница, виждаш баща, който е загубил сина си. Той в живота нещата не са такива. Не знам дали си гледал, скоро излезе един филм, който аз чаках 2 години някъде или 3 години, както ще го правя Bang Bang Club, да. Точно същата дилема има и там. Там е, нали, тази известна снимка, която спечели полиция, всичко стало за момиченцето, което не се срашуява там в Африка, в Судан. И той до ден днешен не се знае всъщност каква е историята на тази снимка, защото... До ден днешен не се знае каква е историята на тази снимка. Защото фотографът той ще се убива някакво месец след това и така и ни я разказва, но да, вариантите са чили, те всъщност е било някакъв такъв пункт на ООН за раздаване на помощта. И е било фрашкано с народ, просто не и там, не и в посоката, в която е снимал той. Изглежда се едно някаква пустиня така празна. И всъщност
едната от версиите, която е най-разпространената, че това изобщо не е толкова драматичен кадър, защото просто майката е била оставила детенцето на 5 метра от нея, докато тя съдима пашката за пакетите с храни и там толкова, които ги раздават от самолета. Но просто фотограф е фанал такъв ъгъл, че изглежда се едно детенцето е само в пустинята и решил я да чака, за да го умре, за да го изяде. И да, този филм, между другото, много показателен точно за този тип дилеми. И The Bang Bang Club и също и War Photographer за Джеймс Нахтуа, който аз съм гледал някакъв пъти. Въпреки, че според мен Нахтуа не си създава такива проблеми, защото той снима само единствено войни от 30 години насам, примерно. И то всъщност дори в самия филм се вижда как му се отразил от интересува гледал. Той е такъв мълчалив, затворен тренерутист, който не говори, не показва никакъв емоция, само седи и регистрира. И това е вече другата крайност. Аз много съм далеч естествено от мисълта да правя такива неща, въпреки че преди време се заиграх с тази идея и много романтично звучи такова. Много приключенско да станеш военен фотограф и да ходиш в Афганистан и Судан и навсякъде къде от новата гръмна. Така че, като ги претеглиш нещата на визитки, да снимаш маски, като ще е малко по... Това всъщност е другата граница. За смисъл такъв, че фотографията няма как, освен да променя света, няма как да не промени фотографа, защото това всичко се случва пред него. Естествено, особено ако снимаш такъв тип неща на емоционално ангажиращи, социално наситени с някакви емблематични моменти, както въпросите снимки с същия. Това няма как да не промени, няма как да се отрази. И при мен това е в някакво много микрошко пише степен, защото аз това го правя, не си го поставям за цел, това да ми е кариера или по този начин да пробия. Кариерата ми е другото и искам да пробия с другото. И да стане известна си. Но... Въпреки че в интерес наистина, да то също адски много променя, само че не е толкова забележимо, значи аз много беше смешно начало, защото аз имам съвсем различен бекграунд, нали, и винаги съм бил много чужд целият този свят на модата и фешена и нещо, което смятам за адски повърхностно и празно и изпразнено съдържание, което се срещи. И в един момент се озовавя в тия си, които бяха абсолютно непознати за мен и цялото това нещо с моята фотография беше абсолютно непознато за мен, просто бях решил, че аз това ще правя. И като завърших и поработих малко и реших, че това, което правих тогава, нали, не е за мен, реших да ставам фотограф. Почнах да мисля какъв фотограф искам да съм, видях, че нещата, които ми хареса, също се видя вътре да правя. Или ще остана безработен и гладен на улицата, или ще ме гръмнат някъде. Така че очевидната алтернатива беше модата и рекламата и всичко това, което е. Въпреки че по-слово и това е, в смисъл и това е стойност, естествено, въпреки че това го осъзнах по-късно. А двете неща не са ли перфектният баланс за теб също? Не знам, аз съм един изключително небалансиран човек. Хората, които ме познават добре, веднага ще ме потвърдят. Това съм много, много небалансиран човек. Това не знам дали добре или зле смисъл. Имаме естествени моменти на покой, както сега са. В момента са пълно душе, цен. Но да, предполагам, че двете неща, които ми харесват, не са достатъчно показателни за това какъв характер съм. Може би има мода в модната фотография? Естествено, ще има. Естествено, значи да... Сега в момента са изключително... То не е мода ми течение такива. Знам, едно през 2-3 години се сменят. И моменти, в които са на мода, много натурални неща, много без грим, с минимален ретуш и всичко. Остава и моменти, в които модерно да се използва само естествена светлина. Има други пъти, в които нали са такива overlight, overlit от всякъде с 15 светлини. Така че и там има течение, естествено, като нещо, което е много с много кратък expiry date на модната фотография, както и самата мода, естествено, и след 3 месеца това, което е било много, вече не е. Което аз не съм сигурен, че ми хареса, смисъл не знам какво да мисля по въпроса. Никога не бих станал фотограф. Ако беше при 10 години, просто как се кара български това? Learning curve, кривата на... Да. На учене. Кривата на учене много по-стръмна била при аналоговата фотография. И аз стигнал до аналоговата фотография чак няколко години след като снимах. Смисъл, вече имах някаква идея, бегла какво правя и чак тогава стигнал до аналоговата фотография. Въпреки че теоретично погледнато правилният подход би бил обратния. Защото когато почнах да снимам на филм, много почнах да ги мисля нещата и да внимавам естествено. Но просто преди това
нямаше сън. Тя се размина, може би, някакси чисто заради времето, темпа на времето и темпа на технологиите, защото така или иначе тя е доста по-бавен процес, не отговаря на, на да. Съвременните нужди, штръкни и публикувай моментално и така нататък. Така, че... Не е само това. Да, да, тя вече се превърна в нещо толкова нишово. Да, никой не работи на филм. В смисъл, комерциално или за пари, може би 1% от хората са те работят на филма, поне по-бавно. Случи някакви такива знакови имена, като Пауло Роверси, който снима на голям формат и това е неговото нещо, той го прави 30 години. И надали има намерение да го променя сега да бъде. И като случи някои такива човека, почти никой не снима нищо на филма. Защото няма как да клиента си получи превютата в същата вечер на сервера и на следващия вечер да, да ги пращаш на душове. Няма как да се случи. Така. Но аз пък открих сравнително късно това учелование на новата фотография. Аз съм закачен няколко хора насякъде с едно ставане конч 30 годишно и с три обектива 20, 50 и 135 мм, като 200-цата ми е 50 годишна и 60 годишна, което някакво страшно учелование в това нещо. Тя е парче метал с парче стъкло и няма нищо друго, няма автофокус, няма батерия. И цялото нещо е едно масивно парче желязо. И когато успееш да направиш нещо качествено с това, е страшен кеф, страшно удовлетворение. Въпреки че аз в интерес на истината още не се чувствам също уверен в себе си, че да снимам. Тоест, че да правя неща на филм, които да ми харесват чак толкова много. И затова повечето стрит кадрите, на които са и по-стари, се ги правят дигитално. В момента съм го видял по-добре, затова повече ми харесва, защото сега с Никончето и най-вече заради ръчния фокус ми е много по-трудно да съм in the moment. Никога не знаеш. Като стрит фотограф или поне повечето така, имена признати в жанра, твърда, че магията на уличната фотография или по-скоро, как да кажа, тайната е да хванеш момента преди да се е случило. В смисъл да развиеш усета към... Ами да, въпреки че ако снимаш с бърз дигитален апарат, може малко за късне да си позволиш, но по начина по който аз снимам сега с старото микрофон, с ръчния фокус, просто няма начин. Не си трябва да го предвиждаш момента. И затова и повечето ми кадри, които са такива филмите и кадри, също много по-статични от дигиталните. Защото много по-трудно се хваща движението на обекта система. Но да работи по въпрос, аз непрекъснато снимам филм, когато имаме възможност. Но много ми се иска да експериментирам и в работно отношение на филм. Тоест да почна да снимам фешенски, в кавички, неща за на филм. Много ми интересно какво ще се получи. Само че това е един разход, който не знам колко клиента ще се да поема, защото ги сметаш по 13 кинта на филм и проявяване, сканиране и така нататък. Като в момента са спочнявали към бюджета всички, надали някои са да и нещо смислено за средноформатно, поне предполагам. Средноформат филм просто забрави. Никакъв смисъл да се прави. И в България сте смисъл. Ако имаш да снимаш голяма кампания световна и си някъде пареши на много едно. Може да се позволиш да снимаш среден формат, защото това е последния разход. В смисъл, сигурно разходите по филм проявяваше по-малко, колкото за кетеринг да снимки. Така че там може да се прави. И това е тъжно. Технологиите се сменят нормално. В крайна сметка и с музиката е така. В началото хората гледаха странно цифровото, след това го прегърнаха сериозно, вече никой не си спомня какво е грамофон на плоча и аудиокасета. Тук там има така маняци, които останаха, както и с филмовата фотография в своя си свят. Ама те, според мен филмовата фотография те първо има да живява някакъв такъв според мен също своеобразен мини-бум, защото все повече хора се изморяват от дигиталното. И в интересни си е аз като... Ето сега, например, като подготвих кадрите за изложване, трябваше да го разбера, да им добавям шума, така да. И като ти минат пред очите няколко дигитални кадри, след това няколко филмови кадри, но преди един същия тип ситуация, по подобен начин изглежда. И разликата е в... Това да всички го знаят, да се доказвам очевидни неща. Разликата е фрапантна и аз повече дигитално с стрит фотография на Big Picture, защото е който носи на логото съвсем друг. Текстурата и зърното и шуме и всичките тия неща, които аз години наред се смех на хората.
как мога губите времето си имате на филсофи. В един момент минах на тъмната страна. Дефектите станах изразително средство. Да, не, то не са дефекти, просто нещо толкова различно. Аз не предполагах колко е различно, нали, целият процес и целият подход, който в един момент ти развиваш към фотографията. И това малко ме издравя, но пък бе едно страшно готово приключение и страшно готово такова пътуване, което мен адски ме вдъхновява. И самия факт, че имаш 30 годишна камера в ръцете си или там 20 годишна с 30 годишен обектив. Един е 50 или 60 години, аз даже по серийния номер си бях попитал да разбера кога е правен. И нещо от типа на началото на 60-те години е произведен. Ти снимаше с FM2, FM2N. Да, също имам 24 годишно такова тяло. Супер. Освен това, не знам дали знаеш, това е един от най-дълго произвеждните модели на Nikon. Цели 18 години е бил от анонса до... Това беше една причината да искам да си взема точно него, защото да. Има леко култов стат. Един от кадрите за изложбата, този, който ще е точно срещу вредата. Един от тези, те имат три кадра, които са 70 на 100. Един от тях е филм, 300 мм филм. И като го сканирах, значи по някакво странно стечение на обстоятелствата, този кадър ми е на фокус. Защото са 135-та на 2.8. Отред едър план и на 4 беше нещо такова, но на някакъв дов, който типа на сантиметър и половина. И това беше още преди си махнал очилата, т.е. бях още по лукьорах. И общо взето беше да едно към гиото на фокуса. Тогава до този кадър учи защо е на фокуса. И сканира го на много добър скенер и макронски. Крайният резултат беше нещо типа на 650-60 мегабайта. С някаква нещо типа на 13 000, 8 000 пиксели, нещо такова, но 600 000. И като го сравни като резултат с дигиталните файлове от Hasselblad, 40 мегапиксел от Hasselblad, ми трябва да ти кажа, че ако може да всеки път да отсъвам фокуса и всеки път да ви се получава така камера, разликата в качеството е, не знам, аз никога не бих, преди това не бих повярвал, че бих казал такова нещо, но добре сканиран и добре проявен 35 мм филм си е, може да взето, цифровия среден формат е, не казвам, че има някаква огромна разлика между двете, но и също срамо кадъра, който го сканирах така, не знам като мегапиксели, какво се получава, нещо типа, не знам, 80-60-100. Сложно. Да. Аз изобщо, мене техниката, последното нещо, което ме интересува, изобщо не съм от този тип технически мастурбатори, които мерят линии, обективи, нали, правят нещо. Това е последното нещо, което ме интересува. И аз съм полутехнически неграмотен в интерес на истината. Знам минималния, нали, необходимия минимум екзистенц минимум, който позволява да се върши работата. И това е всичко това, което ми трябва. Така че не знам, като технически параметри, това на какво точно се равнява, но като визуално въздействие, като отвориш това нещо, беше много фрапиращо и сега 70 на 100 разпечатано изглежда много добре. Което мене му чудесно, не мислех, че ще успея от 35 мм да на 70 на 100, без да има такава фрапатна разлика с другите два кадра, които са разпечатани 70 на 100 от това слабо. Това му чудесно. Но, аген, аз съм новак в филмовата фотография, така че сигурно казвам нещо много очевидно и ясно за всички, но за мен това беше изненада. Скоро гледах едно филмче с един уличен фотограф, американец в Нью-Йорк. В момента не мога да цитирам името, не си го спомням, но той беше казал нещо. В смисъл това, което запомних от цялото нещо, беше едно изречение, което много ми хареса, понеже той... Да, снимаше с някаква Nikon D3 и така нататък, но с някакъв конвенционален зум. Общо взето вари обектив, нищо особено. И питаха да бъде, защо с този обектив, нали, все пак. И това е нищо, някаква средна хубост. И тук за мен ме интересува picture quality, не pixel quality. Много да отива, да. Което много ми хареса. Аз скоро четох едно интервю с Хелмут Нютон. Старо. То, да, една и две години преди да починам на този пръст. И там той, в смисъл за техника, изобщо не се говореше. Просто в едно изречение споменаваше, че вика, аз използвам канона, но в автоматичен режим 90% от времето и с вградената светкавица. И това е, нали, което правя.